това, което имаме в момента, една отворена Европа, достъпна за всички, Европа с отворени граници, в която всички ние можем да пътуваме свободно, е един невероятен успех на Европейския съюз и това е нещо, което не бива да загърбваме. Така че, според мен, Европа трябва да се бори, да устои и да удържи това, което е постигнала до момента. Смятам, че възможността за образование в чужбина е много добра, но не е достатъчно развита в България, в смисъл, че когато ние отиваме да учим в Еразъм, но доста от нашите преподаватели понякога в конкретни случаи не приемат тези оценки, които сме получили оттам и ние се налага да държим изпити тук. Оптимист съм за бъдещето, да. Смятам, че и тук мога да се реализирам, въпреки и заради много неща. Главно защото аз обичам страната си и не искам да я напускам. И тук има достатъчно възможности, които просто трябва да се използват. Работа и образованието в чужбина са добра възможност за българските граждани да стъпят отвън мехура, в който се намират в момента. Камъка се тежи на мястото и да хода, да се разхождам, дори, пак казвам, за кратко време да отида да работя, съм съгласен, но да отида да се преместя да живея. Смятам, че много европейци идват да учат в България и България е много интересна на европейците. Но мисля, че когато дойдат тук и видят нашата реалност, доста остават малко разочаровани. Ами, идват да работят все повече и повече. Защото времето е хубаво, стандартите, цените са три пъти по-евтини и на 100 км от София си на безброй райски кърчета, които примерно в Страсбург, на 100 км от Страсбург си в някоя зелева нива или картофена нива, примерно. Тук си на Мусала, на Мальовица. Виждам се като един много зает кинаджия по света. Пътувайте, излезте малко от комфорта, вижте къде е, какво се случва, вижте какво е да живееш в Турция, в Германия, в Исландия, в Норвегия, навсякъде.